Eko Productions. Слушай! Ей, как ми си играеше днеска? Слушай! Двигателника е спрял. Сега какво? За цяла България! Това е трето предаване, пак събрахме медалите. Лентата късаме, се видим на финалите. В резултата ще целуваме купата. Тренираме здраво, затова рекордите чупиме. Уважавай противника, иначе ти бият успата. На ринга, брат, забравям чувствата. Успеха мотивира моята спортна злоба. Не бива твой обичам от руката до гроба. Чул от бетон, игрището ми е оазис. Ме да научиш е по-добре да допазиш. Имам здраво тяло, значи силен е духът ми. Държиме в кондиция и бистър е умът ми. Затъкам бягам по терена на съдбата. Живота свой определям, аз играта слушай малък. Истината е в спорта. Книгите натъпиха и на торта. Абе, кой ме премести автомобила, бе? Аз го преместих. Що? Има ли някакъв проблем? Не, бе. Просто питам. Много хубаво. Играйте, играйте. Всеки един от нас е важна част за отбора. От парчето лъка спортен дух за всички млади хора. Ежедневието трупа във всеки агресии и негативи. Целта ни е да покажем, че има други перспективи. От Африка до Европа милиони хора гледат как това парче футбола среща хип-хопа. Сме блока, нека твоя фитнес да е лоста. Спорта между поколенията е моста. Ти си състезател, раздвижи се. Живота ти предлага шанс, само протегни се. Не се